И хора, здраве, днеска аз пък ще играем, ще правим влог с Дона Монстер и Микро. Дона Монстер, тък не бяха в къща, ама го изоставихме по някаква си причина и Дона Монстер тък му се цъка на телефона. И да, това ще е влогче. О, има някакво куче. Сега ще ви го покажа къде ми та кола. Айо, куче, идвай тук да се гледаш. Ето. Да, той Дона Монстер снима влог, но да. И сега тъкно пак казвам, че се прибираме и така, да. Пак го казвам. И мисля, че този влог ще е кратък, защото сме почти до къщите си. Аз нито един път не съм правил влог, но да видя дали ще се получи. Ще се върнем след малко. И хора, върнахме се. Тъкмо с Дона Монстер си говорихме за Микро, той ще стръгва там. И както казах, този влог може да е кратък, защото сме почти до къщите си. Дона Монстер, ти апдейтнал ли си канала си? Апдейтнал ли си канала си да качваш повече от 15 минути? На канала? Това е да си запълнеш канала. Да, направил съм го. И аз съм го направил. Хора, за доказателство, ако не ми вярва, че съм си направил канала да ми снима повече от 15 минути, вижте в моите клипове. Там има един клип от 30 минути. Тоест, на по-кратък начин, половин час. И да, и сега може да видите едно голямо куче и ще има шум. Ама, няма да вайсах. Мисля, вижте само в телефона ми. Седа. И сега ще се върнем. Да, чакай, че да се махна мобизена. Само да се махна мобизена. Не. Може да стоя тук, ама... И сега ще се върнем. И хора, Микито идва при нас. Той идва при нас. Ама защо? И хора, ето го там Микито. Сега ще се извикам като кретен. Защо идваш? Защо идваш? Айде! Опа! Батерията ми падна, хора. Имам 13% за това, че... По-пряко! Нали чеш да снимаш влог, бе, човек? Нали чеш да снимаш влог? Микро, нали чеш да снимаш влог, бе? Нали чеш да снимаш влог? Какво стана? Сигурно Дона Монстер тогава го е казал. Знам. И че мръсно. Дай, Дона Монстер, къде бяха тя, дето с хубавите пътища, дето ги оправят, забравих къде. Да, до църквата имаше един. Добре, че не знаят къде живееш, да им казват, че е защо. Ей, там си, много ли е закон? Да. Да, и почват да правят пътищата и вече няма да е така гадно. Мисля, че живеем в град Гълъбово. Пак